Уреди за близо 700 лева дариха от младежката неправителствена организация Делфините. Средствата са събрани по време на благотворителен обяд през май в социалната чайна във Варна. Днес доброволците на организацията зарадваха децата от Центъра за социална рехабилитация и интеграция на деца „Радост“. Уреди за оборудване на стая за кинезитерапия и рехабилитация на деца с увреждания дариха във вторник от младежката неправителствена организация PTPI Делфините. Помощта е за Центъра за социална рехабилитация и интеграция на деца с специални образователни потребности „Радост“. През месец май проведохме този благотворителен обяд под мотото "И аз дари и благотвори", и събраните средства са общо 678 лева и с тях закупихме различни уреди, игри за кинезитерапия и рехабилитация. Дарените уреди веднага влязоха в употреба. Пред младите доброволци 2 от децата веднага започнаха да си играят с тях. Необходими са още много средства за обновяване и оборудване на помещенията, които Фондация "Радост" за нашите деца използва. Събираме средства във връзка с разширяване на съществуващата база. Имаме отдадени помещения на улица Самарско знаме 1 и 3. За там търсим дарители и средства. Може дори някой, дори не с пари, ами с труд и материали да ни дари. Също сме на среща. В момента в социалното заведение се грижат за 67 деца. Те работят с логопед, кинезитерапевт, психолог и други специалисти. Инициативата е изключително благородна, а когато дарението е от ученици, е още по-хубаво. Чувство да помагаш, да правиш нещо добро, не може да се опише. Около 80 членове има в момента организацията на Делфините във Варна. Повечето са ученици между 8 и 12 клас. Всеки, който има желание, може да се присъедини към благородната й кауза.